Какво? Къде става това? Кухнята. Бе, май си прав, че е Райджо. A few moments later. Дай за живота си, вика. Би кодро да кажа. Добре, не да сме един, ако аз случайно да си говоря с него. Добре. Айде, Джо, говори с мен. Джо? Да писа ми в книгата. Какво? Писа в книгата, писа. Добре. Мамка му не е Райджо. Не! Ай, стига, бе! Стига, бе, маняк! Кога му би, бе? Колега? Какво? Та баба! Та баба! Кога умря, бе? What the fuck? Това е тая. Това е 100% тая. Пах, май, на тия тая, бе! Бордаталшен кръст. Чи, бе? Тук е момента всичките видеа, които съм гледал за One Evidence. Това е как ще умреш, бе? Къде го направи пак? Бати, кукука! Тук е момента всичките видеа, които съм гледал за One Evidence. Аз съм умрял на масата! Това е тая 100%. Къде го направи пак? О, ще му комуникирам така. Сигурно. Как съм умрял, е? На масата точно. Бутнал такава цяла маса, ще прибирам. Това Господи! Не. Не, Господи, трябва да съм твърда, ако ми се лъжа. Май няма да стигне мястото. Ще съм бутна да дигаме звук. А то ма хваща лад? Това е смешно. Да. Да, брат, дигай си EMF-а там. Аз обаче казвам, че няма DOTS. Казвам, че няма Ghost Orb. Ма типичен черен човек. Всичко тръгва да обира. Колко, ако имаш нещо относно къде е стаята му, сега е момента да кажеш с малко осветление или да намериш какъв е кръст обекта. Записахме как минава. Нищо не сме записали. Съм ризън.
Spirit Box май каза, че няма. За UV не знам. За EMF не знам. Много трудно. За мен ще замоля, че е демо. Нямам саните. Тук е минус. Как се нагъзи от тебе? Ние сме му объркали стаята, затова няма нищо. Добре бе, махам се. Покажем на филизъм. Oh yeah, it's all coming together, man. Тебе си издал че притесняваш малко. Да. Как може да си примести това в стаята, бе? Как може? Пак може да кажеш, че е някаква активност, аз не знам. Се загледам, няма дълсторове. Няма дълсторове, няма дот. Сега ми трябва или MF5 или UV. Взема представям да си имам резерва. На камера няма трябва. О, той е единия кръсти. Или MF5. О, ще се накам. Много оставя, така че да видя. Това му е абсолютен гений. Аре, само да посмея да си тръгне, брат, преди да му кажа, че тая е това чудо. 100%. Сега ако не се сети сам, защото това също е възможно. Ме игнорирай, бе! Get a ghost to blow out the firelights. Добре. Това ще го направя. Само нито тук го направим много вътрешен тъпо. Как да? Аха, с фъст. Дай да е. Малко Divine Intervention, оставил съм ти знак. Знак. Аха, прекрасно. Чакай. Добре. Инсенс трябва да ползвам, това е. Имаш знак от мен. Абе, разбрах, бе. Готова. Това е, те му... Чакай. Аз може да направя. Добре, бе. Учи се прибрал в огъня, трябва да е знак ли това? Ги бе! И нямаш предвид, че по-търгай ще сме нахвърлил всичките глупости тук. Добре, по-търгай с такова нещо. Добре, нямаме това, нямаме доц. Ама има фризи, така че няма бе. Добре, те му трябва да ся. Бе, в домен ден му казва, че има и UV. Колко съм ти имам бая. Малко не те чувам в играта. Аз съм се пипнал, опа. Опа, някак. Той не изгаси от това, бе. Абе, добре. Нямам си на... представа, добре. Какво съм написал? Прочети го, да! Чети! Чети, Денка! Ти си! Той не изгаси от това, бе. Абе, добре. Нямам си на... представа, добре. Сега разсъждавах, че може би имаш предвид, че е демон. Не! Уелпин! Нямам една идея. Какъв демон, бе? Виж какво съм написал!
но сега имам идея. Прав съм, има Юве. Добре, има Юве. And if you're satisfied staying on that level, then sadly you and I can't possibly stay best friends. Прав съм, You има grown Юве. strong. Добре. Are you just gonna sit still? А, не ви оттай! What? Are you planning to leave your brother alone once again? I What the Правилно разсъждавах. Добре, добре. Значи, надявам се си отбелязал Демон, защото си тръгваме. Хайде,